Има филми, които хората харесват. Има филми, които хората помнят. И има филми, които се превръщат в част от нашия живот. Титаник не е просто любовна история. Той е предупреждение, трагедия, човешка драма и един от най-рисковите проекти в историята на киното. Филм, на който се смеят преди премиерата, го наричат сигурен провал и твърдят, че ще унищожи кариерата на режисьора си. Днес ще минем през целия процес на създаването на Титаник, от манията по корабокрушението, през огромните трудности по време на снимките, през реални човешки истории за трагедията, до момента, в който филма завладява света. И както винаги, нашата мисия е да се учим от големите истории, защото целта ни е да създадем първото анимационно студио в България. И благодарим на всички, че ни подкрепяте. Обсесията на Джеймс Камерън. Преди Титаник да стане филм, той е обсесия. Джеймс Камерън е запален от истинската история на кораба. Не от любовната част, а от трагедията, от мащаба, от човешките грешки. Той прави реални подводни спускания до останките на Титаник. Рискува живота си, за да види кораба с очите си. Камерън не иска просто да разкаже историята, той иска зрителя да почувства, сякаш е там. Това е първата голяма разлика между Титаник и всички други версии преди него. Идеята за любовната история. Любовната история не е била първоначалния фокус. Тя е създадена като мост между зрителя и трагедията. Начин да усетим катастрофата лично. Джак и Роуз са измислени персонажи, но са вдъхновени от реални хора и ситуации. Роуз представлява хората, заклещени в очакванията на обществото, а Джак – свободата, мечтите и риска. Тяхната любов не е захаросана, тя е кратка, интензивна и обречена. Кастинга и съмненията. Избора на актьорите предизвиква огромни спорове. Леонардо Ди Каприо твърде млад, твърде момчешки, твърде известен с романтични роли. Много хора не го искат. Кейт Уинслет не отговаря на холивудските стандарти. Не е достатъчно слаба според някои, няма екшен имидж. И двамата са подценени, но Камерън вижда нещо друго. Естественост, химия и емоция. По време на пробните снимки става ясно, че това дуо работи перфектно. Снимки, които почти убиват екипа. Снимките на Титаник са кошмара. Изгражда се огромен декор на кораба в реален размер. Вода, студ, вятър и нощни снимки. Актьорите стоят с часове в ледена вода, получават настинки, наранявания и напълно изтощени. Екипа работи до крайност. Има моменти, в които хората припадат, техниката се чупи и графика излиза извън контрол. Камерън става известен като изключително строг режисьор. Много хора го мразят по време на снимките. Забавни и абсурдни случки. Въпреки драмата, има абсурдни моменти. Част от екипа е отровен с храна. Някои сцени са снимани с истинска паника, статисти падат във водата без предупреждение. Актьорите се шегуват, за да оцелеят психически. Това напрежение създава странна, но силна връзка между хората. Музиката, която се превърна в емоция. Музиката в Титаник не е просто фон, тя е гласа на филма. Интересно е, че Джеймс Камерън изобщо не е искал песен с текст в края. Той смята, че това ще развали сериозността на филма, но композитора настоява да му покаже една версия. Камерън я чува и не казва нищо. След няколко секунди просто изрича: добре, оставяме я. Песента не е рекламирана предварително, не се върти по радията преди премиерата и въпреки това се превръща в една от най-разпознаваемите мелодии в историята на киното. Музиката в целия филм е изградена така, че в началото е спокойна и романтична, по средата носи усещане за мащаб и съдба, а в края разбива сърцето. Това е причината много хора да казват, че дори без да гледат екрана, само по музиката знаят коя сцена върви. Реализъм, който боли. Една от най-силните страни на Титаник е бруталният реализъм по време на пътуването. Камерън изучава реални свидетелства на оцелели, официални доклади, разкази на екипажа. Много сцени във филма са директно вдъхновени от истински случки. Например, възрастната двойка в леглото, майката, която разказва приказка на децата си, музикантите, които свирят до последно. Това не са измислици, това са реални човешки истории. Затова тези сцени удрят толкова силно. Те не са ефектни, те са истински. Камерън умишлено не прави трагедията красива, той я прави болезнено човешка. Малки детайли, които правят филма велик. Има десетки малки детайли, които повечето зрители не забелязват. Часовниците във филма спират точно в часа на сблъсъка. Водата влиза със скорост, изчислена по реални модели. Декорите се наводняват правилния ред. Наклона на кораба е пресъздаден максимално точно. Дори счупването на кораба на две е направен според най-новите за времето си изследвания. Това е причината историци и изследователи да признаят филма за една от най-точните екранизации на трагедията. Сцени, които почти не влязоха във филма. Има сцени, които са заснети, но почти не стигат до финалния монтаж. Някои са били твърде тежки емоционално, други твърде дълги. Например, до
Допълнителното сцени с пътници от трета класа, още моменти на хаос при евакуация, по-дълъг финал с оцелели. Камерън премахва тези сцени не защото не са добри, а защото биха направили филма непоносимо тежък. Това показва колко внимателно е балансиран тонът. Защо някои хора мразят Титаник? Интересен феномен е, че колкото по-обичан е един филм, толкова повече хора искат да го мразят. Някои казват твърде сантиментален, прекалено дълъг, любовната история е излишна. Но истината е, че без любовната история този филм нямаше да работи. Тя е входа за зрителя, без нея трагедията щеше да е студена. Любовта прави катастрофата лична. Влиянието върху поп културата. След Титаник киното се променя. Любовните драми започват да се смесват с катастрофи, исторически филми отново стават популярни, дългите филми вече не плашат студията. И най-важното, филма доказва, че публиката иска емоция, не само зрелище. Титаник става културен феномен. Реплики, сцени, музика, всичко се запечатва. Защо филма остава вечен? Десетилетия по-късно хората продължават да гледат Титаник. Защо? Защото това не е филм за кораб. Това е филм за избори, страх, любов и жертва. Всеки открива нещо свое. Включвам се само да кажа, че ако искаш да ни помогнеш да създадем първото анимационно студио в България, може да харесаш този клип, да го споделиш с приятел, да коментираш. По този начин ни помагаш да съберем средства, за което аз и мой екип ти благодарим.